на 10-тия ден от Коледа сам додаде ми Critical Hit by Ziniax, da Yandere by Dorami, Diamond Disco by Zeronia, Mujige by Yoshi, New Record by Temp, Rus by Megefeo, Shimar by Amplitron, Hatred by Azura 4, Concave Memories by Kyrox, Ouroboros Star Post 2 by Fulinugi, The Secret Box by Металното лице 221. Не бе брат, то е невъзможно, аз съм конвинснат, че то е невъзможно. Ай, GG момчета. Да. Нас ход. Това е... Там всичко е до BPM, брат. Братчико, че какво казах, че синква с геймплея на Бола, брат? Да, това е заради BPM. Аха. Брат, Това... Ами, това е по принцип, защото, нали, Time Machine по принцип синква с това, брат. Какво BPM, брат? успокой се, брат. Не, братле, само казваш просто ти млъкни най-после, майко мила. Брат, майко мила, не поводявам, братле, поводявам. Сашо ме заразява, разбираш ли? Сашо ме заразява.